Явания. Максималната температура на височина 1200 метра ще бъде около минус 2 градуса, а на 2000 метра около минус 3 градуса. Чухте прогнозата за времето от Националния институт по метеорология и хидрология. По Българското национално радио чухте обобщение на новините в 21 часа. Представи го Ангел Григоров. Четете новините ни на bnr.bg, а всички емисии може да слушате отново на binar.bg. Хоризонт. Гледай Sky Showtime без допълнително заплащане за едно. От оригинални продукции до вечни класики, наградени с Оскар. От блокбъстери до детски филми и сериали с български доблаж. Всичко това те очаква в видеотеката на Sky Showtime. Активирай Sky Showtime към своя TV или мобилен план. Промо период до 24 месеца. Научи повече на A1BG. Картини от една изложка. Предаване за концептуални албуми и съвсем шишок. В началото на 1960 година Дюк Елингтън и Били Стрейнфорд решават да представят нов джазов идиом – музиката на Чайковски.